Здравейте! Вие сте с поредната емисия новини на училищната телевизия Ким Нюс. Днес ваши водещи ще бъдем аз, Мария Коцева. И аз, Евгений Янкулов. И ще ви разкажем за най-интересните събития през месец март. Учениците от начален етап се погрижиха за мартинското ни настроение. Те ни подариха мартинички, разказаха ни легендата за баба Марта и пролетта и зарадваха учителския колектив с чудесна драматизация. Интересно, емоционално и вълнуващо премина посещението в надвис, нова телевизия и театър 199 на учениците от гимназиален етап. Срещите с водещата Гала и с професор Пламен Марков определено ще се помнят дълго. 3 март е дата свещена, белязала освобождението на нашия народ. Ден, най-съкровен в календара на българската национална история, с думите «България в сърцето». И рецитално поздравиха учениците от 4-ти Б клас, а в рамките на 3 седмици учениците от 2-ти Б клас рисуваха портретите на велики българи, за да се знае, за да се помни и да се предава нататък. На 8 март всяка година поднасяме цвете на жената, която обичаме, и на майката, която ни е отгледала. Учениците от 1-ви А клас зарадваха дамите от учителския колектив с стихчета, свързани с празника. Пак през месец март ученическия съвет ни напомни за това колко сме дейни и готови да даряваме. В сътрудничество с учениците от 11 А клас бе организирана благотворителна инициатива в подкрепа на бездомните животни. Как протече събитието и какво разказва нашия гост Валерия Георгиева, представител на фондация Чиста любов, може да видите в следващото видео. Здравейте! Аз съм Ивана Санкева и днес сме тук с Валерия Георгиева, за да й зададем няколко въпроса. Първият ни въпрос е: откъде се зароди вашата страст към животните? Моята любов към животните е от много ранна детска възраст, тъй като през всички ваканции си бях на село, там много пътувах с различни животинки и разбира се ставах свидетел на доста изхвърлени животни, които гладуваха по улиците и някак след малко си казах, че искам някой ден да направя нещо, за да променя живота им. Добре, вторият ни въпрос е: какво му трябва на едно животно, за да бъде щастливо? Едно животинче, за да бъде щастливо, на първо и най-важно място трябва да има любов и никой да не го тормози. Оттам насетне, разбира се, трябва да има най-елементарните неща, като храна, вода, подслон, да не живее на верига категорично, защото, за съжаление, много хора в България не осъзнават, че това да гледаш едно животно на верига всъщност не е гледане, това е мъчение. И третият ни въпрос е: как се породи вашата мечта за собствен период на бездомни животни? Когато бях много мъничка, се казвах на баща ми, че искам, ако спечели от тотото, тогава беше много модерно да се играе тото, искам да ми направи приют за животни. Всъщност тогава изобщо не осъзнавах какво е приют точно, какво трябва да правиш, ако имаш приют, как трябва да се грижи за тези животни. Просто аз имах толкова голямо желание да им помагам и да правя нещо добро за тях, че му казах, че искам приют. Разбира се, баща ми е спечели от тотото, не ми направи приют, но така стеха обстоятелствата, че когато пораснах, всъщност с моя приятелка станахме доброволки в приют и видях всъщност какво означава това. Да усетиш всъщност тежината на това нещо, емоционално най-вече, да виждаш толкова съсипани, малтретирани животни, но пък и в следващия момент се чувстваш страхотно, защото ти си причината това животно да се промени коренно, да не е онова изтормозено кученце, което се свива в ъгъла, което е пребито, малтретирано, което е блъснато, а да е едно щастливо животно и ти знаеш, че ти си част от неговата промяна и това те вдъхновява да го правиш за следващо и така до днес вече 10 години. Имам собствена фондация, чрез която искам наистина да дам правилния пример на подрастващото поколение, доколкото се може и на по-възрастното поколение, въпреки че там малко не търпи да ги учиш, всъщност, защото те смятат, че всичко знаят и го знаят по най-правилния начин, и да се докоснат до хората, за да може да разберат, че имат грешно разбиране за това как трябва да се гледат животни, изобщо как ги третират и разбира се да се намали максимално популацията, защо и някой ден изобщо да няма бездомни животни, все пак всяко едно трябва да живее вкъщи. В рубриката "Днес новината си ти" ви представяме Елица Овчарова, Габриела Ръжанкова, Вероника Николова, Дара Звелева и Емануила Чонкова. Наши ученици и пловци, които спечелиха 5 златни, 9 сребърни и 6 бронзови медала на проведения 7-ми международен турнир по плуване Пирин, Благоевград. Още спортни успехи и за нашите шампиони и вице-шампиони по волейбол 11-12 клас. Юношите и девойките ни се представиха блестящо и напълно заслужено взеха призовите места.
Днес новината са и те. Иляна Малинова, 9 Б клас. Елена Овчарова и Никол Грозева, 12 Б клас. Както и Борис Харизанов, 12 А клас. От тази есен Иляна ще учи в САЩ за периода от една академична година с пълна стипендия на Кенеди Унгария от Exchange Study. Елена вече е приета в елитния американски университет в Благоевград, а Никол и Борис успешно издържаха изпита за сертификат Кембридж C1 и Duolingo English тест, като Борис също ще учи в американския университет. Целият ни новинарски екип им пожелава още много успехи и да дързаят. Пи е едно от най-важните интересни числа в математиката. Тази година с презентации и изложба празникът отбелязаха учениците от 8 Б клас и 9 А клас. И тази година училището ни бе домакин на националното състезание по безопасност на движението по пътищата Общински кръг. Посрещнахме отбори от Велинград и Драгиново в 2 възрастови групи, а състезанието има за цел да подпомогне възпитанието и обучението на учениците за спазване на правилата и формирането на култура за безопасно поведение на пътя. Мисия Океанолог се проведе успешно в класната стая на 1 Б клас. Децата се потопиха в дълбокото с огромно удоволствие и проучиха дълбините на океани и морета. За идеите и креативността, проявени от тях, за интереса им повече в следващото видео. Здравейте, аз съм Евгений Амков от екипа на Kim News и днес сме тук по повод мисия Океанолог, изпълнена от учениците на 1 Б клас с Борис Молов. Здравейте! И първият ни въпрос е: какво представляваше вашата мисия? Представляваше да не хвърляме в океаните и в моретата боклуци. Добре. И следващия въпрос е: хареса ли ти и би ли участвал отново? Бих участвал отново, защото ме научаваше много нови неща. Супер! Благодарим ви и до нови срещи! Част от мисията на нашето училище е да се развиваме, да печелим, да учим и да растем. Проведеният по-различен урок по английски език през създаващ телевизионната игра Стани богат го доказва. Александра Попова и Георги Лебанов от 11 Б клас подготвиха формата и заедно с учениците си упражниха езика и обогатиха културата си. Началото на месец март, освен мартинички надежда за пролет и ново начало, донесе и нови предизвикателства. А именно ежегодният изпит за ДСД дипломи. На 13 март се проведе писменият изпит по немски ДСД 1, ниво А2, Б1, а на 19.3 устният. Кандидатите от 10 клас, профил софтуерни и хардуерни науки, трябваше да покажат способностите си за работа с текстове за слушане, четене и писане. Както и завидни презентационни компетентности и умения за разговор по теми от ежедневието. В периода 19-21 март 2024 година училището ни посрещна гости от град Кърджали, град Добрич и село Микрево във връзка с осъществяващия се в България обмен на идеи и иновативни училищни практики по националната програма Иновации в действие. Директори, учители и ученици, експерти от регионалното управление на образованието град Пазарджик споделиха опита си и наблюдаваха иновативни практики като микротеатър на английски и немски език, лабораторни упражнения в модерния ни STEM център. Мисия Рекламен агент е иновативен проект, креативно-изследователска мисия в облака. Показахме колко талантливи и успешни са децата на нашето училище, колко иновативни са нашите благоучители и как лесно създаваме приятелства. Какво впечатление оставихме? Вижте и чуйте. Теодора Ренова от екипа на Kim News и днес във връзка с дейностите по национална програма Иновации в действие ще ви срещнем с част от нашите гости. Бихте ли се представили? Здравейте, аз съм Славина Цорева, уча в Природно-математическа гимназия Иван Вазов в град Добрич и съм 10 клас. Кое ви впечатли най-много в нашето училище и кои кабинети ви харесаха? Най-много ми харесаха микротеатрите и кабинетът математика. Мислите ли, че по-често трябва да се случват такива обмени с цел обогатяване на опита? Да, със сигурност, като цяло обмяната на опит с други ученици и да видим как в другите училища се правят тези неща и общуването с хора е много приятно. И бихте ли ни гостували отново? Да, защото много ми хареса преживяването. И сега сме тук с Васил Кичуков от Средно училище Петко Рачо Савеков, град Кърджали. Кое ви впечатли най-много в нашето училище и кои кабинети ви харесаха? Много ме впечатли микротеатъра, пък най-много ми хареса кабинета по биология. Мислите ли, че по-често трябва да се случват такива обмени с цел обогатяване на опита? Да, мисля, подкрепям на 100%. Доста развлекателно. Бихте ли ни гостували отново? Да, разбира се, много ми хареса даже. Благодаря.
Сезонът на баловете предстои, но креативните ни абитюренти от Випуск 2024 вече поканиха по атрактивен начин класните си ръководители. Червен килим, футболна топка, народни носии, хора и песни, огнени надписи и представители на реда предхождаха категоричните отговори. Да, и разбира се. Ще дойдем на бала на очарователните госпожа Кошаджийска, госпожа Рабаджиева и господин Чонков. Изненадите бяха наблюдавани и аплодирани от много ученици на двора на училището и трогнаха всички. Благодарим ви, че отново бяхте с нас. Напомняме ви, че материалите за тази годишния брой на училищния вестник Пулс може да изпращате в електронен формат на имейла на главния редактор Госпожа Гагова. Ако ви хареса това, което правим и искате да ни подкрепите, можете да се абонирате за канала ни в YouTube и да споделяте епизода. Довиждане и до нови срещи!